И здравейте, хора! Ще има клипове, значи да имаме 7 дни. Ще има, ще се почне някъде от 17-18 август до 24, на 23-24, може и 5 включително, тази 4. И ще има клипове от море, не от някакво градско море, ами от Черно море, естествено. И да, ще има на ден около 45 едноминутно клипче на ден, като това. И много ви хареса. Ще се опитам да снимам под водата повече и така да знаете, че ще има клипове, не съм забравил. Да. До тогава.